Ти си силна, самостоятелна. Справяш се сама. Не молиш. Не зависиш. Не показваш слабост. Любовта при теб често изглежда като съревнование. Трудно понасяш мъж, който доминира. Още по-трудно мъж, който е послаб. Разпознаваш ли това? Това е архетипът на амазонките. Тук раната от бащата е различна. Бащата е бил слаб, отсъстващ или обезценен. И момичето несъзнателно взема решение: ще бъда по-силна от него. Няма да завися. Няма да позволя да ме наранят. Проблемът? Интимността изисква точно това – уязвимост. И тогава се появява парадоксът. Ти искаш силен мъж, но се бориш с него. Искаш близост, но не допускаш никого достатъчно близо. Проблемът не е в силата. Проблемът е, че зад нея стои защита. Въпросът е ясен. Ти силна ли си, или просто никога не си се почувствала достатъчно защитена, за да си позволиш да бъде слаба?